имаше една традиция. Там отзад има едни библии, които ако някой няма, може да се вземе. Това не е проповед. Това е, така да се каже, би го нарекал нещо като експеримент за разсъждение върху определен библейски текст. В случая това е книгата на пророк Исаия, 62 глава. Когато изследваме даден библейски текст и мислим върху него, е възможно след изследването, след говоренето за него, след обсъждането, да ни се изяснят повече неща, отколкото сме мислили до този момент. Ще направя така, че ще прочетем тази 62 глава на Исаия. Ако си спомняте, сутринта четахме текстове от нея. Така по-лесно ще я запомням. Текстовете ни сутринта бяха върху нея. 2 и 12 текст. Стих. Сега ще прочетем цялата. Библия има достатъчно. Текстът е на български. Заради Сион няма да млъкна и заради Ерусалим няма да престана. Докато не се яви правдата му като сияние и спасението му като запалено светило. Народите ще видят правдата ти, всички царе славата ти, и ти ще се наречеш с ново име, което устата Господни ще изрекат. Ще бъдеш също така славен венец в ръката Господня, дори царска корона на дланта на твоя Бог. Няма вече да се наричаш изоставен, нито земята ти ще се нарича вече пуста, а ще се наричаш моето благоволение в него и земята ти венчана. Защото Господ благоволи в теб и земята ти ще бъде венчана. Защото както момък се жени за мома, така и твоят народ ще се ожени за теб, и както младоженят се радва на невяста, така и твоят Бог ще се зарадва на теб. На стените ти, Ерусалиме, поставих стражи, които никога няма да мълчат, нито денем, нито нощем. Вие, които припомните на Господа, не замлъквайте и не му давайте почивка, докато не утвърди Ерусалим и докато не го направи за похвала по земята. Господ се закле в десницата си и в силната си мишца, като каза: няма да дам вече житото ти за храна на неприятелите ти, и чужденци няма да пият виното ти, за което ти си се трудил. А който го прибират в житницата, те ще го ядат и ще хвалят Господа, и които го събират, те ще го пият в дворовете на моето светилище. Минете, минете през портите, пригответе пътя за народа, изравнете, изравнете пътя. Съберете камъните му, издигнете знаменът за племената. Ето Господ прогласи до краищата на земята. Кажете на Сионовата дъщеря: ето Спасителят ти иде, ето наградата му е с него и отплатата му пред него. И ще ги наричат свят народ, изкупени от Господа, и ти ще се наричаш издирен град и изоставен. Принципно пророк Исаия е много интересен текст, може би сте забелязали. Но за себе си открих, че Библията и особено Стария Завет представя нещата или представя Божието Слово чрез литературния обхват, чрез методите на литературата. Забелязали ли сте? Казвате, това не е нищо ново. Отдавна знаехме, че Библията има литература в нея. Има метафори,
има преувеличения, има сравнения, нали, това са похвати от литературата. Но приятно съм изненадан как Бог представя теологията си, представя теологията чрез литература. Това вече е изумително. Може би накратко може да наречем нашата тема ново име или вечно име. Макар че главата говори за много неща. Но един от акцентите там е, че Бог дава ново име. Това споменахме и сутринта. Но каква е разликата между суха теология и теология, представена с литературни похвати? Как мислите? Каква е разликата? Представете си една теологична книга. Да речем книга по богословие или книга по теология. Там е обяснено какво е молитва, какво е Бог, в какво вярваме, доктрина за светилище, доктрина за събота, доктрина за това. Такъв тип литература сякаш буди по-голям интерес за хора, които обичат да четат обяснения, формулировки, нали? Хора, които нещата са представени в тяхната по... как да го наречем? Изчистена част. Какво обаче се случва, когато представим една теология чрез литературни похвати? Литературата прави теологията по-интересна. Прави я по... да прилича на нещо, което е от плът и кръв. Нещо, което е живо, нещо, което е истинско, нещо, което е в реални измерения днес и сега. Или с други думи, ако теологията е скелета на Божието Слово, какво е скелета в един човек? Представете си, ако нямаме скелет. Абсолютно носещата част на човешкото тяло или ако щете, дори на животните. Ако нямаш скелет, всичко останало няма смисъл, нали така? Защо? Защото другото не може да съществува без скелет. Но понякога използваме тази метафора за приличал си на скелет. Какво означава това? Имаш само носещата част, а не нищо. В тебе останала само носещата част. Няма какво да носи. Тоест, теологията е останала в теб. Ако трябва да го принесат до хора план, но няма живот. Няма живот. Бог в Стария Завет особено представя истините на Божието Слово чрез, не само чрез скелета, нали, да ни нареди правила, които да следваме, или да ни обясни някои основни доктрини, в които да вярваме, а ги представя чрез човешки език, чрез преживявания, чрез неща, които се случват на хората, чрез техните описания, чрез техния език, което за нас не винаги е красиво, защото не винаги може да разберем на времето хората какво са мислили, нали, с този език и колко красиво е било написано. Някой път не винаги то може да бъде преведено така, че ние да кажем виж колко е красиво. Нали. Може би там е звучало много по-добре на оригиналния си език, на времето, в което хората са го разбирали отколкото днес. И въпреки всичко, трябва да свалим шапка на преводачите, които са превеждали Библията, че са успели, разбирате ли, да принесат литературен език през толкова много епохи и през различни езици и да направят така, че Божието Слово да не загуби своята красота. Красотата на живота, красотата на църквата, на теологията всъщност е в
истинският живот. Винаги Бог поставя нещата, църквата, семейството си в един истински живот. Какво означава истински живот? Ти, когато спортуваш, важни са правилата на спорта, нали? Да речем волейбол. Той си има своите правила. Но, когато отидеш на волейболна среща, да гледаш, ти не отиваш заради правилата. Така ли? Никой не отива на волейболна среща с един наръчник с волейболните правила. Защо човек отива на волейболна среща? Защото там кипи живот. Може би той е привърженик на единия отбор, нали? Иска там да преживява нещо, иска победа, иска... Правилата, какъв е смисъл на правилата във волейболната среща? Да регулира. Кое е позволено и кое не е позволено. Кога има аут, кога има излязла топка, кога има мрежа и така. Но ако останат само правилата, кой ще се радва? Никой. Остава само скелета. Скелета е най-важното. Изключително това най-важното. Без него няма живот. Но ако остане само той е кров, никой не иска да вижда скелети. Това би било теологията освободена, това го осъзнах скоро, че Бог, вместо да ни напише някаква Библия, която той може да я събере на 15 страници, примерно, реално, да ни напише какво трябва да правим, как да правим, с какво да се храним, какви да бъдем, кои правила да спазваме, а той какво прави. Всичко това го облича в нещо красиво, в някакъв разказ, в реални преживявания. Не знам дали сте ходили в някой красив град. Да го обясня по друг начин. Варна е красив град. Безспорно. Но ходили ли сте в някой чуж град красив? Чуж извън Варна. Имам предвид. Вижте, имам предвид град, който човек да си каже, излизаш на града, поглеждаш му, казваш страхотно. Не е този въпрос, който аз създадох за своя села. Има такива градове. Прекрасно. Трябва да отиш на почивка обаче. Моля? Трябва да отиш на почивка. И не да работиш от града. Да, това е различно. Да отидеш на почивка, поглеждаш града отгоре, Виена. Флоренция. Страхотно. И някой идва и ти казва, виж, нищо особено. Тухли асфалт, керамин. Хората ще са обрати. Тухли, какво се състои това? Какво се състои? Тухли асфалт, керамин. Не разбирам много от строителство. Корусални, какво е там? И това е целият град. Ама, добре, извинявайте, това, което виждам е нещо различно, вярно ли? Не го виждам като сбор от тухли, асфалт и керамиди. Виждам го като нещо различно. Защо е различно? В него е вложен някакъв невероятен дух. Усещате ли сте духа на някой град? Живееш и казваш, това е духа на града. Това е духа на тази църква. Това е духа на това семейство. Това е духа на моя близък. И чак като си обясня всички тези неща, се чудя, буквално се чудя как Бог е направил така, си е позволил вместо да ни даде картини, да ни го напише на хартия. Почти не мога да се начудя. Знаете ли защо? Се чудя. Защото ако аз сега ви опиша Флоренция. Аз ви я опиша с думи. Ще разберете ли какво е? Честно. Зависи.
Казваш, трябва да съм голям майстор, за да го видя. На езика. И въпреки всичко, друго е да го видиш, нали? Друго е да го видиш. Друго е да се станеш на някой хълм, да обиколиш някой парк, да видиш някакви замъци, някакъв дух, някакви мостове. Като го видиш, е различно от това, като го прочетеш. Вярно ли? Никой не иска да посети един град. Я да посети един град, чакай, прочитам една статия за него и се една съм го посетил. Също важи за църква, за общество, за семейство. И си казвам, Бог е направил нещо различно. Тъй като може би картините, не че Бог няма възможност да ни го представи с картини. Сигурен съм, че може. Но може би тези картини през времето, пренесени, ще ли са да имат друг смисъл. Може би това, което едни хора са се очаровали преди 2000 години, нас днес да ни очарова. Вярно ли? И Бог го е представил чрез езика на литературата. Една и съща теология в Стария Завет, в Новия Завет, в цялата Библия, в цялата християнска история, една и съща теология поднесена чрез най-различни картини, литературни картини, чрез изказванията, преживяванията на хората. Затова винаги е силно, когато някой разкаже опита си. Не знам дали сте преживявали. Преди имахме мисионски минути, примерно. По всички църкви. Сега може една да има, нали? Друга да няма. Но мисионски минути. Някой излиза и разказва какво Бог е направил с него тази седмица. Това е много по-силно, отколкото само четене. Някак си, когато човек чуе за реалния живот, реалните преживявания, които са се случили, различно отколкото просто да знае, че Бог някъде, някога там с някой народ е работил. Вярно ли? Божието Слово оживява пред нас. Така че сега някой може да разкаже опитност. Ние така го наричаме опитност. То си е... какво е? Преживяване, точно, преживяване с Бог. И аз чувствам, че Бог се е намесил, нали така? А когато чета Стария Завет, виждам, че общо взето повечето библейски автори така се изразяват. Те се изразяват по начин, по който Бог сега се намесва в моя живот. Дори и Бог нещо да ми обяснява, той не ми го обяснява, ела сега да ти обясня. Нали? Това първо, второ, трето, четвърто, а го обяснява, с малки изключения, обяснява го чрез преживяването. То е като при възпитанието. Как ние научаваме какви са нашите деца? Как ги научаваме? Като общуваме с тях всеки ден. Как научаваме какви са другите хора в църквата? Как ги научаваме? Като четем книга за тях? Не. Общуване. Еми човек, като има 22 години брак, примерно. Да речем, аз имам 22 години брак. Ти вече знаеш някои реакции. Вярно ли? Свой, на другия. Кажете, че не е така. Знаеш? Когато натиснеш някъде, какво ще се отговори? Какво те очаква? Облъскаш нос. Познаваш темперамент, характер. Това е жив човек, жива връзка. И някой път се пита, защо натискаш грешния бутон, ако познаваш? Може ли да ми кажеш? Ако знаеш, че някой ще се ядоса, като кажеш определени неща, защо ги казваш пак? Знаеш, сигурен си. Моля? Лично от твоя стея. Моля?
Ей, това е духът на литературата, който Бог използва. Плът и кръв. За Бог, Божието Слово е плът и кръв. Тоест, нещо живо. Спомням си, когато Огнянов в Подигото се влюбва в Рада, госпожена, влюбва се в нея. Знаете ли какво е да се влюбваш? Добре. И по едно време си казва, какво да не се влюбваш? Сухи кости. Да, имаш там, Иван Вазов е голям познавач на човешката психология и той описва, какво да се влюбваш в това същество, има сухи кости. Някакво мъртво месо. Някакво такова описание беше, разбирате? Грозно. Е, това е човека. И казва, реши да отиде към Русия, да остави тези сухи кости и след малко се върна обратно. Смисъл, защо? Това ли е рада? Сухи кости? Не. Ти имаш насреща си жив човек. Физика. Психика. Емоция, излъчване. Всеки иска да общува с нещо живо. Дух. Всеки нормален човек иска да общува с нещо, което е живо. Нещо, което не е. Аз си мисля, че и заради това се казва в Новия Завет не вече по буква, а по дух. И някои християни разбират не по буква, по буква, а по дух. Е, вече няма правила. Вече няма скелет. Разбирате ли? Вече има само мекотялото останало. Няма такова нещо. Ако махнеш скелета, всичко умира. Нищо няма смисъл. Но ако оставиш само скелета, той може да носи тялото, но няма живот. Няма красота, няма емоции, няма дух. Какво друго няма? Радост. Тази 62-а глава на Исаия е нещо такова, нещо литературно. Защо започнах да я изучавам за себе си? Човек може и друга глава да почне да изучава. Слушах една проповед, в която, или тема за лидерство, нещо такова, в която се казва едно от условията на духовното здраве на човека, духовно благоденствие на човека е изследване на Божието Слово. Казваш, открите. Нали? Изследване на Божието Слово. Едно от причините на духовното здраве на един вярващ човек е наситено изследване на Божието Слово. Наситено. Той казва, какво е наситено? Да речем една глава да изследваш една година. Всеки ден. И даваше пример с някоя глава от посланието към римляните. Една глава от посланието към римляните четеше цяла година. По няколко пъти на ден. Знаете ли какво се случва с представите ни, с мозъка ни, ако се съсредоточиш върху един библейски текст по този начин? Пробвайте. Моля? Влизаш в него. Научаваш го. Виждаш колко приложения има, нали? На колко места се, колко пъти си не си разбирал въобще какво казва. Колко небеса се откриват пред теб. И аз съм стигнал до Исаия 62 глава, само една седмица. Съм изследвал. Не една година, една седмица. И разбирам, че Божието Слово не е като обикновен на вестникарска статия или нещо друго, което отминава във времето. Че Божието Слово е нещо, което преживява във времето. И е вечно актуално. Специално Исаия 62 глава ще споделя следното. Бог говори за нови имена, които дава на своя град, на своя народ, на своята църква, на своите верни. Както казах сутринта, Бог вменява името ни на другите. Ето това го открих
Чак сега, до сега не съм го знаел. Обикновено, когато сме в училище или на работно място, но в училище това най-често се случва, ни дават прякори. Така ли? Спомнете си за прякори от детството си. Ако си някой така влиятелен човек, може да ти дадат и добри прякори. Ако не си толкова на почет, прякорите, които другите ни дават, са малко особени. Дългия, нали, чували ли сте? Грозни, обикновено. Дебелия, нали. Чак не е красив човек да ги учи лапкото. Тук може да... Това са имената. Когато сме се родили, някой ни е дал име, нали така? Но другите не използват това име, а ни дават други имена. И по-лесно си разпознаваем според тези други имена, отколкото според... В детството ни поне така беше, че прякора... Въобще пред Бога не си говориш на имена. Ти като кажеш прякора на човека, то е ясно за кое става въпрос. Както казвам, тези прякори много рядко носеха позитивна енергия. Повечето случаи са... Значи, ако човек има едно криво нещо, то му влиза в прякора. Една кривина на тялото, на характера или на нещо друго, край. Вече е белязан. Тоест, стигам до извода, че хората не гледаме на положителните неща, а на отрицателните. Едва ли не. Бог обаче ни дава прякори. Той казва, аз ще се наричаш с ново име, което Господните уста ще изрекат. И другите народи, пред другите народи ти ще си представен с това ново име. Така ще те наричат. Представете ли си? Аз ще вменя на хората отвън, някъде в града, с които се срещат, да те наричат с име, което аз съм дал. Това за първи път го осъзнах аз, честно казано. Може, до сега не съм го осъзнал по такъв начин. Тоест, че ние ще бъдем в представите на другите не според това, което те си мислят, а според това, което Бог им вмени. Тогава има един друг извод. Че Бог работи и с тези, които не са в църквата. Вменява им и те почват да ни наричат с нещо, което може би не са искали. Отварям се устата, за да кажа дебелака, сектанта или нещо друго, обаче от устата ми излиза нещо друго. Нещо хубаво. Нещо, което Бог е вменил. И какво вменява Бог? Казвам тези неща, защото за мен тази глава днешния ден е насърчителен. Има време за изобличения, да си кажем колко сме скрили характери, колко сме недостойни, колко сме грешни, но има дни, в които Бог иска сякаш да ни насърчи. Да ни каже, че сме силни с помощ от Него. Да ни каже, че струваме, че църквата му е поставена. И ето имената, с които Бог нарича нас, църквата, града си в тази 62 глава. Това, което ми се иска да си мислим, когато чета тези имена, ако Бог днес го ги казваше тези имена, дали щяха да са по друг начин изразени, примерно, или дали може да се сетим как Бог би ни нарекал днес. В контекста на литературата, че може би тези имена са били подходящи за времето, в което Бог ги изказва. Правдата му ще се яви като сияние. Първи стих. Сияние, това си едно име. Какво си представите, когато кажем сияние? Може да мислим.
Спасението му като запалено светило. Ето ви друго име. Представете си някой да дойде и да ви каже, ти си запалено светило. Ти си сияние. Някога е имало такива литературни кръжоци, се разиграват такива сценки. Днеска ми се струва малко по-невероятно. Здравей сияние, здравей запалено светило. Представете ли си? Така да се наричаме в църквата. Интересно. Ново име. Ще бъдеш, трети стих, славен венец. Какво си представяте под славен венец? Някой път се поднасят венци, нали така? Минават някакви славни венци и всички хора са изправени на крака. Бог казва, ти ще бъдеш в ръката на Господа славен венец. Извинявайте, няма място за никакъв песимизъм. Ти казва си славен венец. Абе, Господи, къв съм аз тук, 10 души сме се събрали, едва му ги заспиваме само. Ти ми говориш за славен венец, нали? Нямам такова усещане. Важно дихай за нас. Не. Когато Бог действа. Когато Бог иска да го направи, ще бъдеш в ръката му славен венец. Това означава, може би, че ти си годен за Господа. Нали? Примерно, питаш някой човек, абе, ако трябва да си избираш дружка, другарче, ако попаднеш в трудна ситуация, кое другарче ще се избереш? И ти казваш, избирам си, еди кой си. Как ще се почувства това другия? Ако попадна в трудности, ако трябва да се оправим с нещо и ми трябва един човек, си избирам този. Супер, нали? В смисъл, и това е оценка някой да ти даде. Мога да разчитам на този човек. Дори някой път не сме знаели, че някой ни дава добра оценка и висока оценка. И никога не ни е казвал, че разчита на нас или ние на него. Но когато бъде попитан, добре съм наблюдавал твоя. Добре съм наблюдавал твоя живот и си правя извода, че ако трябва на някой да разчитам, разчитам на теб. Добре, нали звучи? Ако ти си посочения. И Бог казва, човече, църкво орбита, в моите ръце ти си славен венец. Няма значение как ти го виждаш отстрани. Защото когато ние гледаме нещата отстрани, както казах с примера с прякорите, обикновено виждаме слабостите. Лесно се намират слабости. Забелязали сте? Не мисионираме много. Не правим нищо. Грешни сме, малко сме, не сме посветени, криви характери сме. Какво още? Не изглежда да е някакъв славен венец. Обаче Бог казва така, когато аз те взема в моята ръка и те използвам, ти ще бъдеш славен венец. Тоест всички тези слаби хора тук, които са седнали, аз мога да използвам и да извлека от тях най-доброто и те да бъдат мои служители. Аз не виждам по-окуражително от това. Знаете ли защо? Защото ако, да речем, се образува някакъв отбор и аз казвам, нямам тези качества. Чувствам се най-слабия. Образува се хора, аз си казвам, извинявайте, ама от тези певци, тук където са се събрали, аз най-малко мога да пея. И въобще не мога да пея. И пея фалшиво. Не ставам. Примерно. Не мога да бъда насърчен. Обаче Бог казва, когато аз те взема в моята ръка и те сложа в моя отбор, ти си славен венец. Ти пасваш на точното място, с точните качества, които аз съм ти дал и си полезен за църквата. Полезен си за обществото. Тоест, ако някой път си казвам, аз пък какво съм за тази църква, аз какво съм полезен, аз съм последния седнал там, аз съм свит,
Аз даже дума не обелвам в съботното училище. Аз даже с никой не общувам. Нали? Има различни хора. Аз нито съм пример с семейство, нито... Бог казва, аз ако те взема в ръката си, ставаш своя мерец. Вижте, аз ви дадах пример за едно име, ако мисли човека. Те са 15. Ако ви разсъждавам така за всяко име, ще продължим нашите разсъждения до среднощ. Примерно. Смисъл, пак се връщам на началото. Четенето на Божието Слово, изследването и мисленето върху Него е един безкраен процес, който може да ни носи духовно зареждане. Нашето гориво, горивото на християнина, нали, освен общуването един с друг, е зареждането от Божието Слово, дълбоко проникване. Дори може да не става въпрос толкова да разбираме теологично какво Бог казва, колкото да прилагаме това Негово Слово за нашия ежедневен живот. И да се виждаме и вменяваме в ролята на този, за когото Бог говори. Защото не знам, ето питам конкретно, колко от вас мислят, че когато Бог ги вземе в ръката си, те стават славен венец? Защото... Да, един. Разбира се, сега въпросът трябва да е риторичен, всички да дигнат ръка, например. Но истината е друга. Ако аз мисля, че наистина ставам славен венец в ръката на Бог, тогава имам увереност в моя живот. Не се съмнявам. Полезен съм. Не се отчаивам лесно. Знам, че Бог е с мен. Знам, че Той ще извади от мен точно това, което служи. На църквата, на обществото. Още няколко имена. Ти си царска корона на дланта на твоя Бог. Това е трети стих. Или казва, ти дори си царска корона на дланта на твоя Бог. Какво е царска корона? Нещо, което не стои къде да е. Царската корона стои на определено място, на главата на царя. На върха. Ти си царска корона. Извинявайте, мислите ли за себе си като за царска корона? Честно. Е, сега то някой да тръгне и да казва, аз съм царската корона на Бог. Нали, малко може би претенциозно. Но Бог казва, ти си царска корона. Няма вече да се наричаш изоставен. Ти не си изоставен. Нали, върху понятието изоставен може да развием семинар психологически. Проблема често е в това, че се чувстваме неразбрани, изоставени, идеите ми са неразбрани. Аз мислех едно, те ме разбират грешно, исках някои добри неща. Не става въпрос дали сме женени, дали живеем сами. Става въпрос как се чувствам, човек. Ти не си изоставен. Разбирате? Страхотно. Ти не си изоставен. Няма земята ти да се нарича пуста, а ти ще се наричаш, вижте какво дълго име, моето благоволение е в Него. Това е друго име. Тоест, когато друга събота дойда на църква, тук е пробита и казвам здравей, моето благоволение е в Него, това е име. Разбирате? Тоест, Бог ни дава цялото си благоволение. Какво е някой да има благоволение към някой? Какво означава благоволение? Сложна дума малко. Добро отношение. Добро отношение. Друго? Благоволение. Благо. Моля? Благо. Благо, да. Добро, да. Тоест, подобно малко. Добра воля има. Добра воля. Също и че ни се дава кредит. Абсолютно. Духовен смисъл. Абсолютно.
Този кредит е невероятен. Всеки път, когато на човек не е даден кредит, той се проваля. Провал! Отиваш в някакъв състав и искат първия път да си идеален, перфектен. Говорим за нашите младежи да изнесат и да излязат и да изнесат тема отпред. И какво чакам? Първия път да е перфектен, най-добрия. Или ако нещо вземе да срича да каже, сваляй го оттам, не става. Не, кредит. Кредит на доверие. Първи път, втори път, трети, четвърти, пети. Това е благоволение. Давам ти кредит. Може да се провалиш. Може пак, може пак, може пак. Аз ти давам този кредит. Невероятно. Кажете ми, честно, колко хора ми дават кредит на доверие? Колко пъти може да се провалиш за някой човек и това да не промени взаимоотношенията? Майка ти, баща ти. Ако са живи, да. Пример. Дори мисля, че Бог стига по-далеч, защото майките и баща ти могат да кажат, бе, моя, нищо не става в него. Чувал съм. Моя, моя. Да, да. Моя не става, пример. Грозно, нали, ако един родител каже за детето си, ако е пък негово присъствие, нали, ужас. Но, моето благоволение е над тебе. Тоест, това не е покана за грешки, но когато човек е по-спокоен и знае, че Бог не гледа да хване веднага в грешка, тогава човек се развива много по-лесно. Сега да не ви питам дали даваме кредит на доверие на другите. Това е въпрос, който е страшен принципно. Колко кредит на доверие даваме на хората? Колко пъти могат да се провалят в нашите очи и да кажем нищо? Всички сме хора, случва ни се да се провалим. Колко пъти? Моля? До 7. Добре. Това е нещо, което лесно се говори, но ако трябва да бъдем честни, някой път кредита не стига много, много така близо до очите ни. Тоест, бързаме да приключим с кредита. А Бог казва, ти си за мене, така съм те покрил с този кредит. Дал съм ти моето благоволение. Земята ти ще се нарече венчана. От венчавка идва това, не от венеца. Ще се наречеш свят народ. Свят народ сме. Как мислите? Тук може би е това напрежение, което го има в църквите, в откровение. От една страна Бог казва, ти сбърка в това, в това. От друга страна казва, ти си светил, ти си светил. Тоест, ти можеш да бъркаш нещо. В същото време аз те виждам като светило, като носител на светлината между 7 светила. Изкупени от Господа. Изкупени от Господа. Чувстваме ли се изкупени от Господа? Това е име. Ти ще се наречеш издирен. Това сутринта го коментирахме малко. Макар че може в много по-голяма степен да бъде коментирано. Издирен. Сутринта в урока коментирахме Авраам. И го коментира Авраам и каза, добре, защо пък Бог Авраам? Авраам извикал. Пример. Толкова много хора има по света. Защо извиква Авраам? Значи Бог вижда много надалече, много на дълбоко в сърцата, в душите на един човек и го извиква. Издирва го и го издига. Представете ли си колко издигнат е бил Авраам? Той е като избор на президенция. Често се случва в обществото, едно име никой да не го знае.
Изведнъж става президент. Всички го знаят, вярно ли? Няма как да го знаят. А до вчера този човек може да е имал същите качества, само че в някаква много малка област. Сега обаче е поставен на голяма сцена. Авраам така е бил поставен. Ново име Бог дава на Симон. Казва, вече няма да си Симон. Край с Симон. Вече ще си Петър. Ново име дава на Исус Навин. Или това е новото му име. Исус Навин. Преди това се казва... Това е загадка. Осия се превръща в Исус Навин. Ето как Бог работи. Тази вечер Бог дава ново име на нас. Разбирате? Цялата тази 62-а глава на Исаия казва, че Бог ни разхвърля нови имена, които падат върху всеки един от нас. Прекрасни имена. Макар, че не звучат супер съвременно. Но прекрасни литературни имена, които изразяват най-дълбокото отношение, което Бог влага в нас. Благоволение, милост, любов, доверие, надежда, че ние, църквата, отделните хора, сме тези, които изнасят мисията, каквито и да сме. Ще се наречеш град, не изоставяй. Никога няма да бъдеш изоставен. Представих ви само малка част от това, което ни предлага 62-а глава на пророк Исаия. Всичко останало си е за домашно изследване. Но тази седмица, когато т.е. вчера ходих да това е извън темата, може би, но ходих да продължа договора на орбита тук за още 2 години. Беше подписан договор. До края на 2020-та и трябваше да говоря там с 2-3 души от пътища и мостове, които са собственици на това помещение. Нещо ме очарова. Казаха, за вас никой нищо лошо не е казал. За вас, тук дето сте наели това помещение, нито съседи са се оплакали, нито някой нещо е казал. Толкова добри платци. Вика, единия човек ми вика, не знам точно какви сте и в какво вярвате. Обаче, те станаха 6 години и половина тук. Е такива хора, най-малко иска, като вас. И си казвам, дори това да е казано не точно по духовен повод, но някак си Бог влага в хората нашето реноме в техните очи, да е добро да се покаже. И може съседа нищо да не ти каже дори. И дори да не говори с теб, но вече си изградил някакво становище. И когато това становище е хубаво, аз не мога да се го обясня по никакъв друг начин, освен, че Бог работи в хората, чрез духа си. Бог да ни помага наистина тези имена да бъдат част от нашия живот и част от нашата мисия и увереност в Божието избранничество към църквата му, към нашата църква, адвентната църква, християнската, е пожеланието ми. Амин. Амин.